то? Не! Нищо не съм ви направил. Ще подпалиш и маста, елате да пием чай. Нищо не съм... Те къщи са добронамерни. Като огън бе. Писи, ела да пием чай. Аз имам фламбе. Имам фламбе. Браво. Ще му духнем. Чакай. И става. Добре. Нещо така питие, както казват чай, нещо. Ето го де. Ето те. В моя има малко мърсотия. И моя, ама. Това е кафяв чай. Да. Добре, че не е зелен, защото не ми се ходи от туалетната все още. Зелено не знам. Много вкусен чай. Довиждане. Ама, дай кофата тук. Пак кофа бе. Айде, чао. Ало! Да ви кофата, ба! Айде! Това не бях аз, не бях аз, това беше Алекс. Напусни този честен дом! Жена, лапка. Кажи. Здравейте всички, аз съм Майс и това е следващия епизод от оцеляването на мизеристка. Тук, ето това не го гледайте, нали? Да. Така, в предишния епизод какво правихме честрума, аз започнах тук нещо да правя, но все още не знам какво да направя като за обзавеждане. В този епизод няма да правим много, почти нищо не направим, защото не мисля нищо. Ще ви разведа и сервера. Ето го честрума, аз вече съм готов с него, да. Ето това го направих, малко така. Диаманти си похабих. Но нищо. Ето тук нали имам разни вълна и ледър и така, всякъде. Само искам да ви покажа, вижте колко стоун имам. Откъде? Значи това са 20 стака коблстоун, значи в дърт имах много, обаче Алекс малко много взе, защото в къща на Алекс няма да влизам, понеже там може нещо да спойно, да. Тук направих някаква фермичка, така за да изваждам и аз нещо. Да, сега ще позирам и ще се приключа към общата дискусия. До след малко. Чакай, че ми трябват килими, чакай да си взема. Какви килими? Сама си килими, Еся! Какви килими, бе? Макарон ще ги дам. Дай ми ги. Прескрив макарон. През прах не може цвети, ела да видиш Санди къщата. Идвам, обаче да знаеш, че снимам. Добре де, снимай де. Не имам прави так, защото да не ти спомня нещо в къщата. Не. Тя жената скоро време няма да снима, така че. Добре. Кърдецка. Той. Защо твоята къща, бе? Не, с жената. Значи Алекс не покани да видя нейната къща. Окей, добре. Тъй сега, добре, има сход. Доста прилича на Санди на къщата. Али ба, влизай вътре. Горе-долу не е чак толкова това. Обаче в къщата на Санди не помня да има такава планина от сам тука. Трябва ми малко време да го почиста. Още е в процес на ремонт. Елати да ядем, елати да дойдете тук на масата. Окей, значи този епизод ще бъде само за на гости. Ей! На гости при жените. Не! Моля не ме бивайте. Поля, моля ти се. На две сърца, не дей. Моля. Тъй. Така ли сте какво ще предложи за хапване? Поля ни предложи и саксийки. Ти какво ще предложи? Идей, Бойче. Не бе. Но! После ще има за жената команда кил. Сърце и половина. Тогава наистина ще идат там, където живееш за този безкостта. Полагам. Да я обезкостиш. Ще анимира. Къде живееш?
Питай. Поле яде телешко да сям свинско. Поле ме здрави с пържолки. На здраве. О, чакай да става храна отгоре. Трябва ми вода. Ето ти вода. В океана сме. Това не е... Да, това е Ocean. Как иска да ме провокира. Това е късно. Жената ела да ти дам своите килими. Поля ми такова броните. Мяу. Поля ми на такова броните. На такова ли си ги? Маркира ли си ги? Не, Поля ми иска би доста сериозни броните. Мръдни са. Който няма мендинг, да се оправя. Аз си карах много странна книга от Питай Алекс, ако искаш. Ето ми значи книга. То някой... супер, значи... Какво беше? Efficiency 4, Mending... Да, Повече имаше Punch 2, обаче като съм сложил на кирката ми се е махнало от това Punch. Нормално. Добре, защото аз ще телепортнах тук при Алекс. Да знам. Заповядайте. Кога го преди? Айде. Давай газ на спална. Къде па се заклеща? А това къде избяга това животно? Кое е животно? Това да говори сега. Не аз. Ами не знам къде съм. При една бабка съм. На къде си бе? Ето тук отзади. Отзади тук? Какво са допиш тук? Къде сте? Но! Кой страдаш бе? Никой стреля. Пощади ме. Ей, как се бъдна! Пощадете ме. Чакай да ти дам за цвилка. Нещо Айде, аз ще го подаваме. Опа, чакай. Не ме бе! Добре, стига. Не искам да... Добре, защо ще спомня в къща на Поля? Ало, я е бабка. Поля... Ама аз не съм спахва в лекото на Поля. Не знам какво ти правил да жената я няма. Поля, стига! Ти смокта жена. Ще ги няма. Поля, моля те, спри, Поля. Спри. Ти аз диня. Не, спри. Абе, не дей руши оградата, бе, о, цинго! Манго. Бърчет такъв. Братче да ти е, Стелко не съм ти аз. Стелко ти е братчет, не съм аз. Не, аз викам на всички цигани братчеди. Ай, до моето ли го си спална? То от твоята кожа, че не си спал тук ти. Спах, с Алекс спахме. Тихо бе! Защо си ми хвали в леглото? Човека няма тук една... Ай, вашата кожа... Аз си спах моето легло. Ага. Затова си тук, нали, лайноят мръсен. Жена, не са ти ли? Наистина ще дойда до там да живееш. Заповядайте, вратата винаги е отворена за вас. А за мене? Не. Но. Така хора, това ще бъде този епизод, ми беше малко кратък, поне така мисля, но просто за днес не успях да снима. Имах намерение днес да има втори епизод на Лутера, обаче нещо не ми се снимаше там, защото трябва да правя неща, трябва да строя къща, трябва да търся нови къщи, нещо просто не ми се строеше там. И сега тук с приятелите, да не знаете какво стана, Венци влезе в сървъра, да. И той умира. Добре, добре. Не съм дискусията, понеже влязох така просто
И не съм, нали, казал никой, че ще играе, като не така влязох, защото да завърши клипа. Първата част я снима, кога я снима? Към 3, в момента е 5. И просто не мисля, нали. Да, само да кажа, че този чест струм е така малко бъркваш, поне за мен, понеже тук, докато намеря правилна честа, мисля, че това се споди доста добре. Та мисля... Окей. Та броните ми, като вижте, доста чупани, понеже в началото на епизода видяхте как ме пердаш къде. Да, малко преместих недър портала. Други епизод ще видя, може би, да направя една ферма за животни. Трябва да направя някъде, ще видим обаче къде. След тук горе да направя. Да, мисля това да бъде този епизод. Надявам се, той ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, долу последното ще има линк към моите социални мрежи, както и към каналите на Стелко, Алекс и Венци. И да. Аз гледах бой и ще се видим в следващия епизод. До скоро!